Добър ден, ами господа на Таналга. Аз съм главният водач на шоуто. Интервюите Лайок. При мен са моите Айде, колеги по-бързо бе, тук на Букук. бродкаста Косио и Йорч. Потребителите Добър на вечер. Таналга. А нашия гост днес е не кой друг, ами Дамян Бесен Доброт. Добър ден, Дамяне. Добър ден. Как си? Добре. Защо се смееш? Каква е причината за това нещо? Говорите яко. Напрегнат ли си? В смисъл, Да. не спичи. Не спичи. Знам, че говориш с трима от най-големите в този форум, Така е. но няма защо да спичиш. Не се спичи, А. говори се, но сме ти приятели от класа, сеш се. Знам, че сме твърде велики и сме Знаем най-големите величието човече. си, спокойно. Искам нещо да те питам, Дамяне. Да. Как се чувстваш като човек, който е дал детската градина преди 5 години? Какво не те чух? Как се чувстваш като човек, който е излязъл от детската градина преди 5 години? Супер. Дамяне, наистина, преди детската градина е била страхотно място, но сега е ад. Така, да те питам аз. Коя ти е любимата дива? Дамяне? Кейтлин. Отличен избор, бих казал аз. Мислиш мащабно. Виждам го. Виждам го. Извинявам се за кашлянето на Андрей Добрев. Той има прохов пневмония, но не се безпокойте. Дамяне, искам да те А. питам, кой ти е любимия кичист? Джеф Харди. Джеф Харди. Защо той? Кефи ме. Защо по Що те кефи? Дамяне, знаеш какво разбрах? Какво? Че играеш с готови постове. Това вярно ли? Не е вярно. Вярно е. Това наистина е... Той после по жълтите вестници. Това са лъжи. Четохме... Разбрах, че си подкупал гласове за да станеш шампион в дневника TCW. Напротив. Искам да те попитам още нещо. Дневника. Искам да те попитам още нещо. Какво? Ти още се рееш ли докато спиш? Не. Сигурен ли Памперса си? смени ли? Какво каза Лайчо? Смени ли си Смени ли памперса? памперса? Стига Пак не те спорваме чух. един път, бе. Смени ли си Смени. памперса? Да. Само да знаете, да кажа на феновете ни, че може да напишат в Twitter хаштаг интервю е Тио Дамян. Това е Trend Worldwide в Worldwide. момента. Точно Моля? така, Trend Worldwide в момента. Излизаме Да. от класациите за топ 10 на Trend Worldwide по света. Така, дами и господа. Това беше с Дамян. И чао от мен.